седнат на местата и Люси, аз и моята жена ще минеме при всичките да се поздравят. Абсолютно всичките ще се поздравят. Люси ще ги поздрави на турски, на гръцки, на цигански, на арабски, на плещарски и така напред. С тортата аз каня Булката да дойде тук при нас. Има един много хубав ритуал. Трябва да се минем по реда. Айде, Вили. Моля всички гости за малко внимание. Булката и младоженеца ще разрежат сватбената торта. Ей, какво торта. Това е булката с тортата. Е, това е булката с тортата. Моля за... Виж сега, аз не знам много, но доколкото знам, трябва двамата да хванете ножа и да разрежете първото парче. Така съм виждала поне. И да се захраните съответно с него по-малко. За да ви е сладък живота. Мъничко. Така. Така. Оп. Хайде сега обратно. Усещам някаква игра, внимавай. Ама, отиде край. Аплодисменти. Сега е много хубаво, горчиво, да ви е сладък живота. Горчиво. Браво. Добре, продължаваме с музикалните поздрави, продължаваме от маса на маса по един поздрав за всички присъстващи, за да ви уважиме. Да, започваме с музикалните поздрави. Дай. Айде, готово. Вече сме в приличен вид и готови за поздрави. Това е за поздрава. За младоженците и за всички гости и за кръстниците от Стали и от цялата негова компания. Много специален поздрав за кръстниците. После отчитането да кажем на всички. Чакай, поздрав ще се извърши. Само искам да кажа едно към цялата зала. Желанието на младоженника е следното. Има поздрав от все към аз. От все към аз. Нали говорим от все към аз. За да може имаме и друга част да ги изпълним. Защото все пак имаме Значи, от вас са поздрав. Айде. Разбрахме се. Точно така. От Сталин за младото семейство за кръстни
празниците, за всички гости и за неговия син, който е в чужбина. Точно така? Добре, ще продължим една хубава сръбска песен. Ja sam tu da se menjam izgorena, svaka dan gore je promena. Voli me, za mene ti je ljubav, zabranjeni grad, autobusari grade, ja sam šila dosta. Voli me, voli, Širima se leži, sve je jasno, samo istina se krije. Ona je znala da si prvi, da nije ništa nije, a ti mi ne dokažeš širima. Продължаваме с музикалните поздрави за младото семейство. Да са живи и здрави, да са все така влюбени, да се обичат и да се разбират. От Веселка, от Илия и от цялата компания от Козлодуй. Добре, ще продължим да те бях хранила в сърцето на моята колежка Джена. Който има 3 коли истински и 2 мотора. Ей, това е. Истински възможно. Айде на здраве. Добре, това време ще продължиме. Отново за